Обичното ежедневие на малкия град са потънали Павката, Жорето и Филип. Но един ден съдбата позвъни по телефона. Оркестъра ли? Кой ги знае къде са? Какво се е случило с тях? И след това може да ни поканят да свирим в Япония. В страната на изгряващото слънце. А ние сме в страната на залязващото. Ама аз съм дошъл, бе, докато не сме залезли и ние да тръгваме. Ужас! Още ли музиката е тяхната страст? О, Мими, ти ли си? Как пък ме позна? Аз отдолу всичко познавам. Пък и с тия крака, като амортисьорите на Нисан Патрол. Да не е някоя артистка. Да, обаче японска. О, Павка, страшна си. Абе, той и аз ако знаех, че ще ми извади 100 от купите, нямаше се прицакам с 20 кинта. Павка! Каква ли цена са платили? Филипе, не си прав. Жоре. Не си прав. Защо? Защото тиченцето един път каца на рамото. Като гледам на това възраст ме, освен лешоят друго, няма какво да ни кацне, Жоре. Ужас! Ама каква Германия, бе, момчета? Каква? Заминаваме за Германия. Целият оркестър. И какво ще правим там? Искат ни хората. Специално питат за теб. Пратихме им и твоя снимка, обаче като малка. Дойчланд. Абе, голема работа са тия германци. Въобще не им личи, че са загубили войната. Даже две. Чакайте. Вие си мислите, че аз ще пея на някакъв тъп бирен фест, така ли? Не. Ужас. Не си права. Ма това не е някакъв обикновен бирфест. Това е Октобърфест. Тук свирят най-големите им групи. Това е нещо като нашия Златен Орфей. Представиш, че ни забележат. Жорка, и Скорпионс оттам се тръгна. Скорпионс, да. Ама къде сега са Скорпионс? Интересна работа. Значи, Октобърфеста през октомври, а Октомврийската революция през ноември. Абе, русняци. Германеца държи на точността. Дали най-сетне ще сбъднат мечтите си? Покати германци. Или те са в Европейския съюз? Ужас! Затова не трябва да се отказваме точно сега. И нас щяха да не знаят, ако си имахме име. Прав си. Трябва ни име. Аз имам една идея, ама... Какво става с този Гошо, бе? Не се ли обажда? Обажда се, бе. Как? Ония ден се обади. Знаеш какво ми вика? Как е бялата кокошка? Казвам ти от човек. Лут-лута ма е в Мюнхен. А ние по време на войната не можахме да стигнем там. Накрая се окаже прав, че музиката е голямо нещо. Ти, какво се смееш, бе? Гад, мръсна!